Така, здравейте хора, днес ще шипка как ще инсталирате Counter-Strike 1.6, самоцелна етап това. Макс Play никъде няма в интернет. Даден ми я Войчо ми, много е готина, ето я. Карпина, да. Ето. Опс, форума, ма... То вече няма сайта. Скина. Тук си избирате. Избирате директора на играта. И така. Това беше. Чао. Знаете как инсталирате. Долу в коментарите абонирайте се. Дайте ми скайповете ви, мога да ви я пратя. Това беше от мен. Веско Бай бай.